Здравейте, приятели! Вие гледате първият ми влог в каналът ми. Изключително радостно ми е. Радвам се да ме видите. До сега не съм правил подобни влогове в каналът ми. Това ще е първото ми ДВНЦ. Преди всичко, за много години на всички бъдете живи и здрави, позитивни, винаги напред и с лекота всичко да ви се случва тази година. Желая ви както на вас, така на вашите приятели, близки, семейство, куче, котка, каквото се сетите, разбира се. Само единствено позитив вайб за всички хора. Първият влог, който правя след празниците, не е случайно след празниците. Той е такъв, защото преди около 4-5 месеца ми се случи една лека контузия на дясната ръка. Точно тук имах възпаление на един нерв при свивката и ми беше малко трудно да тренирам във фитнеса. А както добре ме познават мои приятели и разбира се фенове, знаят, че аз имам любов към фитнеса и ми харесва като цяло спорта. Винаги има ли някаква активност, аз съм винаги за, но бях възпрепятстван от това нещо и реших да го съчетая с нещо друго, понеже много хора много често виждам в интернет пространството, които показват промяна на телата си и така нататък и искат да демонстрират наистина, че са постигнали успехи. Аз искам всичките тези промени и всичките тези успехи заедно да ги изстрадаме и заедно да ги направим. Като казвам заедно, имам предвид едно нещо. 4-5 месеца аз съм се хранил наистина с бая junk food. Покрай дюнера минава, покрай дюнера. Не. Стига вече. Стига. Не може. Качил съм доста килограми над това, което по принцип съм бил на ето тази снимка, която виждате и която ще показваме по-късно в влогът ми, защото наистина съм си във форма, дори не мога повярвам как се отпуснах, но случва се какво да се направи. Искам да извлечем дори от нещо подобно лошо, пак позитивното и вярвам, че това нещо е възможно с много труд, с много желание и с още повече една целеустременост, която ще демонстрира на всеки един човек, че е възможно да я постигне, дори и най-мързеливия, както се казва. Но за това нещо ще говорим и ще продължаваме да говорим в тепърва предстоящите влогове, които следват в каналът ми, където може да се абонирате тук долу. Виждате камбанката. Тури му един лайк, бе! Харесай го, бе, човек! Ще има много интересни също срещи с разни хора, които могат да ви дадат също добри съвети за това какво да правите с тялото си. Няма абсолютно никаква рекламна дейност в това нещо, просто искам да помогна на всеки един от вас, който примерно сега е натрупал повече килограми покрай празниците и иска да ги свали. Може заедно да го започне това нещо от днес, от този момент, защото в момента пътуваме към фитнеса, аз ще отида в фитнеса, вътре ще се премериме и ще видите колко килограма съм и ще ви стане ясно наистина колко съм качил. Ще ви покажа също това секси коремче, което определено е омазнено бая. Сега трябва да спреме да заредим, след което продължаваме към фитнеса, но ще се включим точно от фитнеса и a few moments later. И аз бях такъв каминг. Аз съм като астронавт на НАСА, малко такъв големет. Пред фитнеса сме вече. Не забравяйте да се абонирате в момента за каналчето ми. Ако гледате за първи път първият ми влог, да знаете, че има още много и ще се радвам, разбира се, всички вие да следите какво качвам постоянно в моя канал на играта. Ще става въпрос за този, че съм приличал на него. Може би той е приличал на мен, ама сега съм вече с малко по-голям airbag. Да влизаме в залата. Отивам аз да се съвлеча. Отивам ключа. Ето ни обратно, Step Your Game. Трябва да дигнем нивото нагоре. По пътя видях много препятствия, които имаше като junk food и така нататък. Наистина много ми се прияда някакъв дюнер или някакво вкусно сандвиче. Сега е време да се потрудим, но преди да се потрудиме, това, което трябва да видите в момента е демиджа, който съм си направил за 4-5 месеца с junk food. Виждате буските ми какви са, виждате ми зелените чорапи, сложил съм ги, вече съм екипиран и ето и коремчето. Сега ще видите отстрани на мене едни снимки, които може да видите. Точно на тези снимки самите вие виждате как съм изглеждал преди. Нека да отиваме до кантара.
дойде времето на истината, сега ще видим наистина колко съм качил, плюс-минус сигурно 1 килограм може би заради това, което съм служил, то не е толкова тежко. Нека да видим тук. Толкова не съм тежал от много време, хора. What the fuck? Между това нещо и това нещо, виждате каква е разлика. Като казвам това нещо, виждате снимката ми тук отстрани на екрана. Гадно е определено тази фигура сега, но ще направим всичко възможно да я сваля и да преобразя обратно на това. За разлика от 100 кила, аз съм 100 кила. Насетне идва интересният момент. Няма да ви показвам много от тези неща, защото ще очаквам следващия път отново пак да се включим. Ще правим влогване абсолютно на всеки един месец и така вие ще проследявате тази промяна в мен. Сега няма да ви знам толкова много тренировките и всички други неща, само ще ви кажа, че ще започнем с кардио. Имайте предвид, че в следващият път, следващият епизод, който ще кача тук в каналът ми играта, където може да сабскрайбнете, ето тук долу, където виждате тази хубава отметка, може да видите изцяло как ще се тренира в следващия път, както разбира се и как ще си направя една закуска, как ще си направя един обяд и как ще ям една хубава вечеря. И всичко това ще бъде в премерени пропорции, без да има толкова много, разбира се, healthy diet и такива изпеткани неща, просто да има нещо, което наистина тялото може да отговори правилно, адекватно и да се чувстваме добре. Пак ще кажа едно нещо, приключението започва. Let the game begin!